Здравейте! Американският президент Доналд Тръмп и обкръжението му не са заговорничили с Русия по време на предизборната кампания през 2016 година. Това е извода от продължилото две години разследване на специалния прокурор Робърт Мълър. Медиите в Съединените щати и различни анализатори отчитат, че след края на това разследване Тръмп вече е изчистен от руската връзка. Апартаментната връзка у нас се заплита. Нови трима висши държавни служители, сред които и заместник министър на енергетиката, се оказа, че са си купили от ефтините жилища на Артекс. Скандалът, който не затихва, има всички изгледи да предизвика буря, по-голяма от тази, която българските политолози първоначално очакваха. Развръзката вероятно ще дойде този четвъртък, когато от щатите се очаква да се завърне първия човек на ГЕРБ в парламента, Цветан Цветанов, чиито 300 квадрата с асансьор предизвикаха недоволството. Въпросът е, ще има ли още разкрития? Днес президента Румен Радев призова всички партии да се изчистят от корумпираните и некомпетентни кадри. Започва Всичко Кос. Докато се развиват скандалите във властта, се появи проучване, което посочва, че вишистите до 10 години ще работят професии, за които е нужно средно образование. Шофьори, продавачи, администратори и майстори ще са сред най-търсените кадри у нас. Прогнозата е на Министерството на труда. В студиото сега Елка Димитрова, представител на ведомството, Димитър Бранков от Стопанската камара и професор Валентин Кисимов от УНСС. Добре дошли и на трима ви. Добър ден. Госпожо Димитрова, като дама към вас няма как да не започна. Основният извод от доклада това ли е, че нуждите на пазара на труда, за съжаление, ще са свързани само с по-ниско образовани хора? Категорично не е това основният извод от доклада. Докладът е много богат, тъй като са направени прогнози до 2032 година. Това е на базата на един прогностичен модел, разработен специално за нашата страна преди няколко години. И периодично ние възлагаме актуализиране на тези прогнози. Което е чудесно. Върши работа, особено за родителите, да знаят какво да правят с децата. Все повече съвременното развитие на пазара на труда изисква информация за бъдещето. И в тази част прогнозите са много важни, така че новите прогнози са до 2032 година. Те са по 120 професии, 35 икономически дейности, 4 нива на образование по пол и по възраст. Защо така, оказва се обаче, че професиите много за така средно образование ще бъдат по-търсени кадрите в тях, отколкото за тези за специалисти? Този модел, който е разработен, той проектира в бъдещето на база на иконометрични модели и на база развитието на икономиката, което се очаква. Също така има един принцип за кохезия, т.е. нашето развитие с оглед и на развитието на другите европейски страни, световните тенденции и така нататък. И прогнозите, които са за 32-а година, очертават, че като сектори на икономиката ще излезе на преден план преработващата промишленост и ще увеличат заетостта в този отрасъл, а търговията, услугите за населението ще останат на второ място като брой заети лица. Освен това, по образование също ще има така едно известно развитие, като ще нарасне броят на хората с висше образование, което е една положителна тенденция, и също така ще нарасне търсенето на кадри с висше образование. Също така ще нараства и със средно образование, а ще бъде ограничено за нискоквалифицираните. Добре. И за хората без специална квалификация. Добре, господин Бранков, към вас обаче, бизнесът съгласен ли е с този анализ и смятате ли, че по някакъв начин той може да се промени и че структурата ни на икономиката всъщност ще се развие по-бързо от очакваното и от това, което са предвидели от Министерството на труда, така че да не отглеждаме вишисти, които да работят в сферата на услугите? И в сферата на услугите се задава висока добавена стойност. Има много аутсорствени услуги в момента в нашите икономики. Но отдавна през има много аутсорстване на шивачи, например, ама сега им плащат там. На IT индустрия и на информационни и комуникационни технологии, изнесени консултантски и други услуги, информационни, които бяха развити през последните 4-5 години най-вече, които практически в голяма степен работната заплата, ръста, който наблюдаваме, се дължи именно на тези нови дейности.
А това са услуги. Това не е непременно производство и не е промишленост, преработваща или добивна промишленост. Най-много там ще са търсени и кадри. Все пак, не, вижте, да аз, госпожа Дмитрова, ще ми позволи. Първо трябва да бъде така адмириран този труд. Това е втора версия на този модел и на тази прогноза. И колкото повече дългосрочни прогнози, конкуриращи се при различни модели и различни предпоставки, които са били разработени, толкова по-добре, толкова повече, така да се каже, пускаме дългите фарове напред в развитието на икономиката. Но при това много важно е да знаем откъде тръгваме. Ние сме имали възможност с камерата да се произнесем по модела още преди 4 години, ако не бъркам, 2014 година. Това, което ни липсва, са базовите предпоставки, входящите промерви, които влизат в този модел. Коя е дългосрочната прогноза? Да оставим на страна тази прогноза, така, но тя стъпва върху неща, които са декларирани, но аз числа не видях. Каква е прогнозата за развитие на брутния вътрешен продукт до 2032 година? Аз ще ви кажа, че България няма дългосрочна официална прогноза за такъв дълъг период. Това е задължение на Министерство на финансите. Тяхно задължение е да публикуват публично достъпни данни на дългосрочни за развитие на икономиката. Като казвам дългосрочни, не само до 300, но дори с по-дълъг хоризонт. Официално има два документа, които имат официална, така да се каже, част с макроекономическа прогноза. И двата модела, един е приятата национална транспортна стратегия и в момента се обсъжда проекта на национална енергийна стратегия или плана за интегриран план енергетика климат. И двете стратегии, национални, държавни, стъпват върху модел макроекономически готвен в Атинския технически университет, по така речени модел Примес. И това, което е тъжно, бих казал аз, колегите от двете ведомства, енергетиката и транспорта, възприемат безкритично тези модели, независимо, че са възложени от Европейската комисия. Модела Примес. Основното в тези основното модели е, че до 2030 година за България се предвижда растеж от 1,5-1,6% на брутния вътрешен продукт. Това е изключително скромно за една икономика и от нивото, на което ние се намираме. Още в по-далечна перспектива е заложено съхраняване на статуквото, т.е. 50% в момента е България от средноевропейското ниво брутен вътрешен продукт по паритет на покупателна способност. Пак толкова го залагат, забележете, за 2050 година. Всичко това, нали, не искам да звучи голословно, може да се види на сайта на Стопанска камера в съответните наши становища. Защо е възприят така безкритично този модел? Това, именно поради тази причина аз адмирирам тези изследвания. Преди да говорим за пазара на труда и за заетостта, трябва да се прогнозира икономиката как се развива. Базовата макроекономика. А вие изобщо не сте обнадеждени от прогнозите, които виждате, и скоростта на конвергенция, за която стана дума, само още едно изречение. Румъния, България изпреварваше Румъния 2004 година по брутен продукт. Много показатели, не само. Грешка. България изпреварваше Румъния. Значи ние сме били 35% от средноевропейското ниво 100%. Те са били 34%. В момента те са 64-65% от средноевропейското ниво. Ние сме 50%. Румъния с два пъти по-висока скорост конвергира към средното европейско ниво. Имам предвид, че там отидеха обаче и много чужестранни инвестиции, имайки предвид. Обяснете са много. Румъния не е във валутен борд, ние сме във валутен борд. Професор Кисимов, към вас обаче е този въпрос. Какво ще правите вие в университетите? Видяхме орязването на няколко специалности, които съобщиха от Министерството на образованието, че вече не са нужни. Какво ще правите? Ще обучавате кого? И в момента магистърските програми са празни. И в момента трудно може да се задържат деца да учат в България. Още повече при перспективата, че трябва да работят в сферата на услугите. Аз намирам напълно естествен този модел. Даже за мене, като ги сте на малко по-високо ниво, няма нужда от модел, той е естествено. Ако това е количеството завършващи средно образование с матура, такова е количеството свободни места в университет. Точно така. Тоест, всеки, който иска, завършва висше образование. Плюс това е, едни университети казват, дай сега ела при нас, плати си таксата, пък след това изпита си го взел. Така това, е. Между другото, за УНСС не важи, защото ние имаме специален документ от Агенцията по заетостта. 97% от нашите студенти работят по специалността. Така че това за УНСС не важи. Сега остава да ме питате защо е така на нашия университет. Ще ви кажете малко колко искате. Не, първо ще ви попитам каква част от тях работят в България и каква част зад граница, ама това е другата. Резултатите са от започващите в България. След няколко години или след половин година, след една година, колко ти е в чужбина, нямаме информация. Никой не дава такава информация. Но основното нещо е, след като
Вземаме хората, завършващи средно училище, и ги прехвърляме в университета. Естествено, местата за среднисти се овакантяват. Сега, ние не сме в университет, тези, които ще кажем, това места за келнери са или за шивачки. Така е, да. Не може да кажем какви са тия места. Но определено има такава дупка. И трябва да се мисли как да се запълни тази дупка. И тя е естествена от начина, по който върви целият процес. Какво ни липсва в висшето образование? Това, че всички влизат в университети, не е хубаво. Има един положителен аспект. Дига се мисловния процес на младежите, т.е. нацията става по-интелигентна. Прекрасно. Но липсва оная група на елитите, които създават, които движат, които създават онази стойност, която не е 2-3-5%, а 50% добавена стойност. Липсват тези, които правят стартъпите. Липсват тези, които раздвижват цялата нация. Именно защото те избягаха. Тя ги няма. Те не могат да получат удовлетворение за работа тук при тези условия и при този пазар на труда. Нали така, господин Бранков? Точно тези хора трудно ги задържаме. Едно и задържаме с условията, които създаваме. Трябва първо да тръгнем от вас. Какво България е по-различно от другите държави? Защо ние сме в първите класации на намаляващо население в света? Ние държим първо или второ място, трето сме стигали и това е постижение. В света по намаляващ броя на численост на населението. Важното е обаче, че Министерството на труда прави това проучване, което много, много добре за всички ведомства, които трябва да си отворят очите. Ние имаме по 120 професии, така че може да кажем и приблизително колко сервитьори, колко... Давайте да ги изброим, имам още малко време до края на разговора. Но трябва да кажа, че най-голям ръст ще има при учителите, заетите в системата на здравеопазването, медицински сестри, лекари. Има ръст, което е световна тенденция. А също така ще има ръст и на машините оператори, работниците за производство на облекло. Най-малко в животновъди, занечи и така нататък. И след тези, така, които са така, може имат да види... протести в момента и всички се борят да. За малко по-високи заплати. Така, че трябва да кажа, че всички тези цифри са на сайта на Министерството. Целият доклад е качен и всеки, който желая, може да се запознае, да направи, както се казва, информиран избор, да види кои професии ще има повишено търсене. Освен това, в някои наши сфери, като образование и здравеопазване, поради това, че ще се пенсионира доста хора, ще има така нареченото заместващо търсене. Ще са нужни много хора, които да заместят тези, които са излезли в пенсия. От друга страна, много дейности се поддават на автоматизиране и модерното сега роботизиране, за което се говори. Но трябва да кажа, че точно в областта на здравните грижи, на социалните грижи, на преподаването, там няма да има възможности за роботизация. Хората там трябва хората да бъдат. Хората са важни, да. Да, и да имат висока квалификация. Това, за което се опасяваме, че висшистите работят на по-ниски позиции, важи за около 30% от тях. Останалите работят на позиции, каквито отговаря тяхното образование. Останалите останали тук, да, работят не, на такива позиции. Цялото прогнозите са за хората, които са в България, за това население, да, което е в момента и как ще се развива в бъдеще. И на базата и на изчисленията, които очаква се да намалее още до 2032 година, все пак до когато да, е вашата прогноза. Да, този процес ще продължи. Очевидно ще продължи и той. Добре, да се опитаме да направим нещо като общение или по-точно нещо като извод от това, какво искат хората и какво е реалното състояние на икономиката у нас. Очевидно, щом има толкова голямо желание да бъдем вишисти, значи искаме друг вид икономика, нали така? Искаме да, тя да бъде по-високо технологична, искаме да работим в други сфери. Че беше споменато вече. Една голяма част от нашите вишисти завършват средно си образование във висшето. Тук не казвам нищо ново, това го знаем. В много от университетите преподавателите нямат право да пишат двойки. В много от университетите записването става в кафенетата. Така че имаме една тотална деформация. Много чести си упреците от страна на висшето образование към бизнес и няма как и те да бъдат така отстранени с лека ръка. Структурата на нашата икономика е над 60% от заетостта в микрофирми. Фирми до 9 души персонал. Това са обикновено семейни малки фирми, основно в търгови услуги. Който показва, че очевидно... Вие може ги насищате и с вишисти, и с среднисти, и с основно образование хора, и те ще вършат същата голяма работа. Част от тези фирми тази работа. Което означава, че се нуждаем от нов модел за развитие на тази икономика.
Ако работим с сценариите, които имахме до сега, аз съм убеден, че след 10 години те прогнози се сбъднат. Да, това са, очевидно. Но това са сценарии. Това са сценарии. Досегашните почти се сбъднаха. Те се сбъднаха, защото структурните промени за последните 4-5 години не са чак толкова значителни. Това показва голямо разминаване между... Нищо, че някои отрасли дигат. Казах мийката, аутсорсинга, всичко това се развива. И преработващата се развива. Но това показва големи разлики между това какво искат хората и какво им предлага държавата, организирайки структурата на икономиката по някакъв начин и бизнеса, нали така? Това е точно така, но седи въпроса. Къде да върви икономиката? Къде? Къде да върви? Освен това, тук обикновените статистически модели. Дали важат? Аз съм в областта на IT. За 50 години IT-то се промени 1 милион пъти. От момента, в който американци кацнаха луната до сега, 1 милион пъти. И няколко такива науки има, които качествено се променят. Това не се подлага на статистически модел за прогнозиране. Тоест, ние имаме и неща, които не ги знаем какви са. Но в нещата, които ги знаем, поне да си сложим пътищата, по които да вървим. Добре, доколкото разбрахме, ГЕРБ разработват стратегия за промяна в икономиката. Да видим кога ще бъде представена тя и кога ще се включи и бизнеса, и научната общност, и всички министерства по отрасли, за това да разберем каква структура ни е нужна. Да, явно е, че има разминаване между това, което хората очакват, имайки преди, че учат висше образование и така искат децата им да се развиват, и това, което пазара на труда предлага. Оптимист ли сте обаче, че има шанс за промяна? Разбира се, нашата икономика има такива тенденции, ето за което се стана въпрос и развитието на IT сектора, химическата, фармацевтичната промишленост, също така туризма в по-високия сегмент, строителството и много шофьори също ще се търсят, хора, които работят в логистика. Самата търговия ще се промени, например, с електронната търговия, хората, които са продавачи, ще намаляват в бъдеще за сметка на тези, които работят в логистика, в склада, в различни други. А също и на пред компютъра, тъй като покупки и продажби вече стават пред компютъра. Но тук трябва да отбележим и факта, че много хора избират да учат висше образование. Един вид за обогатяване на културата, за развитие, за себедоказване, може би. Но те трябва да имат предварително информацията, че може би няма да работят по тази специалност, която са завършили. Така че да направят този избор и за целта е и нашата работа да представим прогнози. Добре. Агенцията по заетостта два пъти годишно събира анкети от работодателите в момента какво се търси и хората, които могат веднага да намерят работа. И в момента мога да кажа, че с висше образование се търсят преподаватели, инженери. Това, което от няколко години. Финал на разговора, наистина, но той е с продължение, тъй като темата е изключително важна, може би една от основните, които трябва да бъдат разисквани в момента. Благодаря ви за този разговор. А ние ще говорим за проблемите в малката управляваща коалиция. Трите партии не могат да се съберат за евровота. Трупат негативи от апартаментната сага по темата след минута.